Хасмик Харатунян, Етери Хованесян, както и прекрасният ни пианист Арис Кешишан, по случай честването на 150 години от рождението на композитора Гомитас. Концертът е по инициатива на Общо арменския благотворителен съюз Парекор Заган Варна и със специалното участие на HBU Chamber Orchestra Варна под палката на маестро Левон Манукян. През настоящата 2019 година светът празнува 150 години от рождението на композитора, фолклорист, певец и хоров диригент Гомитас. Той е роден на 26 септември 1869 година в Кютах, тогавашна Османска империя, и в ранна детска възраст остава кръгъл сирак. Възхитителният му глас е причина да бъде забелязан от духовенството и изпратен за обучение в семинарията. По време на своето монашество Гомитас е назначен за преподавател по музика в Ечмезин. Това е нашия духовен център на всички арменци. Успоредно със своята преподавателска дейност създава хор, оркестър от народни инструменти, обработва народни песни, пише изследвания за арменската църковна музика. Бъдещето развитие на Гомитас е свързано и с друг голям музикален център, това е Берлин. Там той изучава освен музика и философия, също и естетика и обща история на музиката. По покана на Международното музикално общество изнася лекции за арменската църковна и светска музика. След завръщането си Гомитас започва активна музикална дейност, сменя системата на обучение в семинарията, създава оркестър, усъвършенства хоровите изпълнения, обхожда различни райони на страната и записва хиляди арменски, тюркски, персийски и турски песни. В Цариград Гомитас организира смесен хор от 300 души и той се нарича Гусан. Хорът става много популярен и неговият репертуар е основно с арменски народни песни. Хасми Харатунян. Тя е позната на нашата публика, след като изнесе концерт през април във Варна. Талантливата и силно харизматична Хасмик е една от големите надежди на класическата сцена. Оперната прима, представител на арменската музикална школа, е носител на престижни международни награди, като първа награда на международен конкурс за музикални изпълнители Ренесанс. Първо място в конкурс посветен на основаването на университета по изкуства Арамавири, както и връх в нейната кариера с призът за най-добър изпълнител на класическа музика за 2018 година, който се връчва в Световната асоциация за изпълнители, хорови изпълнители. Етери Хованесян е едно от ярките явления в музикалните среди на Армения. Завършва Националната музикална консерватория Гомитас с профил канон. В младата си професионална биография Етери вече може да се похвали с приза за най-добър изпълнител на канон. Участва в редица концерти по света, като Австрия, Германия, Франция, Англия, Русия, САЩ и други. Арис Кешишан. Той е пианист от Варна и член на борда на директорите на Общо арменския благотворителен съюз Парекор Заган Варна. Той е завършил училище по изкуствата Добри Христов Варна, след което продължава в Националната музикална академия Панчо Владигеров в София. Лауреат е на множество национални и международни конкурси, участвал и в майсторски класове на знаменити музиканти. Общо арменският благотворителен съюз винаги подкрепя инициативи, свързани с култура и образование. Нашите благотворителни акции са изцяло в подкрепа, те да достигнат до по-широката публика и за тази цел ние ви благодарим за цялата подкрепа, която ни оказвате при всяко наше начинание. Днес ние отново сме поставили кутия за дарения в дъното на залата, средствата от която ще бъдат насочени за бъдещи проекти, свързани с образованието и именно подпомагане на студенти и млади таланти, за реализирането на които ще ви направим съпричасти в най-скоро време. Ще бъде връчена стипендия на студент за новата учебна година. А сега ви пожелавам прекрасни мигове с колоритната Хасми Харатунян, Етери Хованесян и талантливият Арис Кешишан. Приятна вечер!
туристи. Когато се мисля, вероятно част от вас не познавате вероятно, друго ще се запознаете малко по-късно, може да видите така едно любопитство, какъв е този естеном Чернов. Много рядко може да срещате в България, но вярвам, че те ще се запознаете и ще стане любим. Първата част от нашия концерт сме избрали тематиката Аве Мария. Избрали сме 4 произведения, които носят това заглавие. Вярвам, че всички ще ви бъдат познати. Започваме с Аве Мария. Thank you.
трябва да интернет се отразкава. Thank you.
аз съм преподавател, вади най-добрите ученици в Армения, са които и етери. И ще чуете две произведения днес от нея. Първото е импромптю. Thank you.
Ма от вас нищо не виждам. Let's go.
Отнасяме се доста надалеч, на едно горещо място. Ще чуете Либертан го от Фиецон. Thank you.
А сега искам да поканя на сцената нашия многоуважаван професор Арака Прилян, който е член на борда на директорите на HBO Варна, за да връчи почетни грамоти от името на организацията. Скъпи сънародници, съграждани и почитатели на класическата музика, позволете ми от ваше име и от името на ръководството на Общоармейски благотворителен съюз Пари Корзаган Варна, неговия председател Кевор Крикорян, да изразя нашето възхищение и преклонение пред завладяващия талант на Хасмик, Етери, Левон, Арис и участниците в този прекрасен ансамбъл. Мисля, че тези изключително вълнуващи изпълнения са поредното доказателство, че животът е кратък, но изкуството е вечно. Изкуството няма национални граници. За пореден път ние се убедихме, че всъщност то вдъхновява и обединява хора от различен пол, етнос, възраст и религия. Вашите изпълнения, Хасмик и Етери, са едно потвърждение, че арменската музикална култура има своите традиции, има своето настояще и най-вече има своето бъдеще. За мен е чест и удоволствие да връча тези почетни дипломи, израз на нашата благодарност и преклонение пред техния професионализъм, а защо не и душевна и физическа красота. Продължение, разбира се. Добре. Искам да кажа, че има и специални букети от община Варна. С това, скъпи приятели, концерта приключи. Ние много ви благодарим, че отново бяхте част от тази вълшебна музикална вечер. Пожелавам ви весели празници и нека Бог закриля вас и вашите семейства. Благодаря!